Радиотеатърът представя Дяволът и трите златни косама. Живяла някога бедна жена, която родила момченце с риска. Дошли орисниците и... Когато порасне, ще стане красиво. Когато порасне, ще стане силен. Ще стане дъщеря. Ще се ожени. По това време в селото пристигнал царя. Но понеже бил облечен като обикновен човек, никой не го познал. Абе, хора, я кажете, случвало ли се е нещо ново при вас наскоро? Да. Роди ми се момченце. С риска, господине. Такива деца имат късмет. Орисниците му предсказаха, че ще се ожени за царската дъщеря. Царят бил зъл, лош и алчен човек. Като чул за предсказанието, той се разгневил и решил с измама да вземе детето и да се отърве от него. Слушай, какво ще ти кажа, жено? Вие сте бедни хора, а аз имам пари. Дай ми момчето и аз ще се грижа за него. Не мога, пътнико, мило ми е. Ще ми бъде мъчно. Но помисли само, при мен той ще има всичко. Ще го изуча, а и на теб, ето, ще дам златна монета. Така да бъде, пътнико. Той е роден с късмет. Няма да му се случи нищо лошо. Дала жената детето на пътника. Тръгнал царя по пътя си. Сложил момченцето в един съндък и когато стигнал до буйната река, го хвърлил в дълбоката вода. Така, спасих дъщеря си от нежелан съпруг. Ала съндъка не потънал. Той се носил по реката като мъничка лодка и нито капка вода не проникнала в него. Пътувал дълго и накрая заседнал в една пличина близо до една мелница. За щастие, мелничара забелязал съндъка и го извадил на брега, защото си помислил, че в него има съкровище. А когато го отворил, видял хубавото и здраво момченце. Когато порасне, ще стане красиво. Когато порасне, ще се ожени за царската дъщеря. Ще стане красиво. И понеже той и жена му нямали свои деца, приели момченцето като свое. Обикнали детето и се грижили за него. Минали години. Един ден, когато бушувала силна буря, царят спрял пред мелницата, за да се подслони. Заповядайте, влезте, господаре. Това момче ваш син ли е? Не, господарю. Господ ме го изпрати.
Преди години го намерих в един съндък на брега на реката. Нямахме жена ми свои деца, затова решихме да се погрижим за момчето. Отгледахме го с радост и много обич като свой син, царю. Цвете. Я донеси стомна с вода. Веднага, господарю. Значи, детето, което някога хвърлих в реката, е оцеляло. Заповядайте, господарю. Добри хора, трябва да замина в далечна страна. Моля ви, я пуснете момчето да занесе едно писмо на царицата. Ще ви дам 2 жълтици. Една на него и една на вас. О, напряго сърце, царю. Я, приготви се за път, синко. Така. Заповядвам. Щом момчето пристигне с това писмо, веднага да бъде обезглавено. Тръгнал момъка с писмото, но по пътя се загубил и попаднал в гъста и тъмна гора. Лутал се дълго време насам натам, докато накрая съвсем изнемощял забелязал светлинка, която блещукала в тъмнината. Тръгнал към нея и стигнал до една къща. Почукал и влязал вътре. Край огъня седяла старица. Влез. Добра вечер, момко. Откъде идваш и на къде отиваш? Добра вечер, майчице. Идвам от мелницата и отивам в двореца при царицата. Трябва да й занеса писмо от царя, но си изгубих в гората. Може ли да пренощувам тук? Бедни, момко. Ти си попаднал в къщата на горския разбойник. Като се върнеш, ще те погуби. Аз не се страхувам от никого. Толкова съм уморен, че повече не мога да вървя. Моля те, нека да остана да пренощувам тук. Легни до огнището и мълчи. Разбойникът скоро ще се върне. Чистот. Добър вечер, мамо. Добър вечер, син. Откъде се взе в дома ни този скитник? Не му причинявай зло. Той е добро момче. Изгубило се в гората. Беше ми мъчно да го оставя само навън и за това го пуснах да пренощува тук. Носи писмо до царицата. Така ли? Дай го насам. Я да видим какво пише в писмото. Така. Гледай ти. Тежка участ очаква това момче, когато пристигне в двореца. Горкият хубавец. Направо ми дожаля, мамо. Я да вземем и да напишем друго писмо. И да го сложим в торбата на момчето вместо това. Какво ще кажеш? Ето. Хубаво си решил. Да, ето. Така. Слушай сега. Щом това момче пристигне в двореца, да се ожени с нашата дъщеря принцесата. На сутринта
Когато момъка се събудил, разбойника му дал писмото и му показал пътя към града. А когато пристигнал в двореца, предал писмото на царицата. Тя го прочела и постъпила така, както заповядал царя. Наредила да приготвят всичко за сватбата и на другия ден принцесата и момъка се венчали. Минало време, царят се върнал в двореца и като разбрал, че предсказанието на орисниците Той е стана красив. Ожени се, да. Как стана това? В писмото, което бях изпратил по момчето, бях заповядал друго. Ето писмото, царю. Прочети сам какво пише в него. Това не е моето писмо. Ела тук, момче. Къде е писмото, което аз ти дадох? Кой го смени с друго? Не зная, царю. По пътя насам минах през гората, но падна мъгла и загубих пътя. Намерих подслон в къщата на разбойника. Сигурно той е сменил писмото, докато съм спял. Няма да успееш така лесно. Ако искаш да бъдеш съпруг на моята дъщеря, ще трябва да ми донесеш 3 златни косама от главата на дявола. Добре, царю. Аз не се страхувам от дявола. Ще ти донеса 3 златни косама от главата му. Сбогувал се момъка с принцесата и тръгнал отново на път. Вървял и стигнал до един голям град. Приближил до градската порта и видял пусти, безлюдни улици, умърлушени, дремещи кучета. Не се чувала детска глъчка, не се виждали забързани търговци по площада. Стражът, който стоял пред градските порти, го спрял. Добра среща, момко. А къде си тръгнал? Тръгнал съм дявола да диря. Трябва да взема 3 златни косама от главата му. А нещо умееш ли да правиш ти, момко? Много неща умея и от всичко разбирам. Еми тогава, я ми кажи, защо тази голямата чешма на площада, от която течеше вино, пресъхна? А? Ще ти кажа, но когато се върна. Продължил момъка пътя си. Вървял и стигнал до друг град. И той също като първия бил с прашни безлюдни улици. Пазарът пустеел, не се чувал детски смях. Стражът, който стоял пред градските порти, го спрял. Това среща, момко! Какво те води насам? Тръгнал съм дявола да намеря. Трябва да взема 3 златни косама от главата му. Тъй. А какво умееш да правиш ти, момко? Много неща умея и от всичко разбирам. Тогава, можеш ли да ми кажеш защо е това голямото дърво на площада, което раждаше златни ябълки, сега няма дори листа, а? Ще ти кажа, но когато се върна. Продължил момъка по пътя си. Вървял и стигнал една голяма, дълбока река, през която трябвало да мине. Лодкаря, който прекарвал с лодката си хора до другия бряг, го попитал. Здравей! А къде си тръгнал, момко? Тръгнал съм дявола да намеря и 3 косама от главата му да взема. Хубаво, ама какво умееш, мамко? О, много неща умея аз. От всичко разбирам. Добре.
А кажи ми тогава, защо през целия си живот трябва да превозвам хора от единия бряг на реката до другия и никой да не може да ме смени? Ще ти кажа, но когато се върна. Щом преминал на отсрещния бряг, момъка се озовал пред входа на ада. Всичко наоколо изглеждало зловещо, мрачно и студено. Дяволът го нямал. Там била само старата му баба, която седяла на един камък до изгасналото огнище, но гледала добродушно. Какво те води насам, момко? Какво искаш? Искам да взема 3 косама от главата на дявола. Иначе царя ще ми отнеме принцесата, за която се ожених, а мен ще погуби. О, много искаш, много искаш. Ако дявола се върне и те завари тук, ще се простиш с живота си. Гледам те, млад, хубав. Става ми жал за теб и за това ще ти помогна, ако ми се довериш. Ще те превърна в мъничка мравка и ще те скрия в гънките на роклята си. Там ще бъдеш в безопасност. Това е чудесно, но искам да знам и отговорите на 3 въпроса. Защо чешмата, от която по-рано е текло вино, сега е пресъхнала? Защо дървото, което е раждало златни ябълки, сега няма дори листа? И защо лодкаря, който превозва хората през реката, не може да се отърве от тази работа? Много трудни въпроси. Но ти слушай внимателно какво ще каже дявола, когато откъсна 3 златни косама от главата му. Има ли някой тук? Мирише ми на човешко месо. Я да потърся се. И тук, и тук. Няма. Не мога да намеря нищо. Изчистила съм и се подредила цялата къща, а ти сега отново разхвърляш всичко. Я, по-добре седни да вече. Добре, слагай Даян, а после ще легна с скута ти да ме попощиш. Дяволът се нахранил, после отпуснал глава в скута на баба си и заспал дълбоко. Тогава бабата хванала един златен косъм от главата му и го отскубнала. Какво му правиш, стара вещица? Лощен сънувах и в съня си отскубнах един косъм от главата ти. Казвай, какво сънува? Сънувах, че на площада в един голям град има чешма, от която по-рано е текло вино, а сега пресъхнала. По улицата се мяркат само умърлушени кучета. Няма детска глъчка и запързани търговци по площада няма. Защо ли е станало това? Ако хората знаеха, лесно щяха да се справят с това. Под големия камък на чешмата има една жаба. Щом някой я убие, от чешмата отново ще потече вино. Старицата пак започнала да пощи дявола. Той заспал и толкова силно хъркал, че се треперили стъклата на прозорците. Тогава тя отскубнала и втория косъм. Какво правиш?
говориш пак, стара вещице? Не ми се сърди, синко, не ми се сърди. Направих го на сън. И какво ти се присъни този път? Сънувах, че в един друг град расте чудно дърво, което някога е раждало златни ябълки. Но сега няма дори листа. Чудя се, защо е станало така? Чудиш се. Ами в корените на дървото живее мишка. Ако някой човек я убие, дървото отново ще започне да ражда златни ябълки. Добре, лягай и спи спокойно. Захванала се отново старицата да пощи дявола и той заспал дълбоко. Хванала тогава третия косъм и го отскубнала. Дърта вещица! Бах ли лоши сънища сънува? Този път какво ти се присани? Сънувах, че един лодкар ми се оплаква. Цял живот превозва пътници през реката и никой, ама никой не може да го отърве от тази работа. Кажи ми, защо е това? Защо? Защото е глупак. Работата е много проста. Когато в лодката седне някой пътник, лодкаря трябва само да му даде веслото и да скочи от лодката. И тогава пътника ще започне да превозва хората вместо него. А сега, моля те, искам да му оставиш на мира и повече да не ме будиш. Прибрала старицата трите косъма, приспала дявола и го оставила спокойно до сутринта. А когато се съмнало, той станал, закусил и излязъл. Щом останала сама, старицата извадила внимателно мравката от гънките на роклята си и възвърнала на момъка човешкия образ. Ето, вземи трите златни косъма, момко, а отговорите на трите въпроса чу сам от устата на дявола. Върви си сега със здраве. Благодаря ти много. Чух всичко и добре го запомних. Тръгнал момъка по обратния път към двореца при своята годеница. Стигнал до реката. Откарай ме до другия бряг, лодкарю, и ще ти кажа как да се отървеш от тази работа. Когато някой пътник се качи в лодката, дай му веслото. Ти скочи на брега и така той ще започне да върши твоята работа. Ей! Жив да си, мамка! Момъкът продължил пътя си нататък. Стигнал града, в който растяло безплодното дърво. Отишъл при стража, който очаквал отговора. Трябва да убиете мишката, която живее в корените на дървото, и то отново ще започне да ражда златни плодове. Стражът убил мишката и дървото веднага се покрило с златни ябълки. Градът изведнъж оживял. Изпълнил се с забързани граждани, весели търговци, детска глъчка. После стража натоварил 2 магарета с злато и ги дал на момъка. Благодаря ти от сърце, момко! Ето, вземи това злато като награда от целия град. Лек да бъде пътя ти и бъди щастлив. След това момъка отишъл в града, където била пресъхналата чешма. Спрял се при стража, който очаквал отговора. Под големия камък на чешмата има жаба.
Що ме убиеш, отново ще потече вино. Стража вдигнал камъка, убил жабата и от чешмата отново потекло вино. И тук, също като в предишния град, улиците изведнъж се изпълнили с пъстър живот. Забързани граждани, шумни търговци, весели деца. Благодарил стража на момъка и за награда му дал 2 магарета, натоварени с злато от името на целия град. Най-сетне дошло време момъка да се върне в двореца при принцесата. Посрещнала го с радост тя. Взела 3 златни косама и ги занесла на баща си. Царя също се зарадвал, като видял 4 магарета, натоварени с злато. Ама ти изпълни моите условия. Затова дъщеря ми ще остане твоя жена. Но кажи ми, мили зетко, откъде имаш толкова много злато? По пътя трябваше да премина през една река. На другия бряг на тази река вместо пясък имаше купища злато. Може ли и аз да отида и да взема малко от това злато? Можеш да вземеш колкото пожелаеш. На брега има лодка. Лодкарът ще те превози на отсрещната страна и там можеш да напълниш всичките чували на света с злато. Тръгнал царя веднага на път. Скоро стигнал при реката и махнал с ръка на лодкаря да дойде, за да го превози на другия бряг. Лодкаря пристигнал, качил го в лодката и когато стигнали на другия бряг, дал му веслото и скочил. Така от този ден нататък царя трябвало да превозва хората през реката като наказание за своите грехове. А щастливият момък станал цар и дълго царувал заедно със своята царица. Радиотеатърът представи Дяволът и 3 златни косама. Приказка от братя Грим. Драматизация Емил Манасиев. Редактор Мая Динева. Участваха артистите Веселин Мезеклиев, Ангел Генов, Катя Иванова, Лидия Стефанова, Николай Антонов, Антония Драгова, Димитър Иванов, Емил Емилов. Запис и постпродукция Живко Марев, Никола Великов, Димитър Василев. Музикално оформление Калинка Герганова. Звукови ефекти Силвия Гочева. Режисьор Емил Манасиев.